Много хора се притесняват, че изкуственият интелект ще им вземе работата. И това най-вероятно ще стане, но на сегашният етап се случва нещо друго. Нещо доста по-подло, гадно и трудно захващане от статистиките. AI вече ти взима следващата работа, а не сегашната. Шефът не идва утре да каже на Иван и Мария: махайте се, замених ви с бот. Какво става вместо това? Ами, той просто не пуска новата позиция. Не наема джуниор, не взима още един човек в маркетинга, не отваря място за анализатор. Като цяло просто не дава шанс на някой, който иска да влезе в новата индустрия. И после хората се чудят защо уж няма апокалипсис, уж няма данни за големи уволнения, а в същото време става все по-трудно да си намериш добра работа. Ако в момента ти не можеш да мръднеш нагоре и да се договориш за по-добро заплащане, възможно е проблемът да не е само в икономиката, шефа ти или в държавата. Възможно е просто пазарът вече да не те иска толкова, колкото си мислиш, защото AI прави достатъчно голяма част от това, за което ти искаш по-високата заплата. И точно това е най-големият проблем. Не само, че младите влизат по-трудно, а и хората, които вече работят, почват да се страхуват да напускат. Защото знаят, че навън може да няма нищо по-добро. И така пазарът на труда става ригиден. Стоиш, търпиш, мълчиш, защото алтернативата е да напуснеш и да ходиш да редиш тайги. Така че към момента поне на този етап AI не взима толкова много работни места, колкото затваря входа към следващите. И според мен това е много по-опасно, защото по-трудно се вижда в статистиките и хората не го осъзнават. Направих цяло подробно видео по темата, можеш да го видиш отдолу. И също така напиши ми съгласен ли си с това, което казах или не в коментарите.